В студиото вече е Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара. Добро утро! Добро добре! Господин Радев, днес в камарата ще има публична дискусия за новите изисквания към касовите апарати и софтуера за управление на продажбите. Вече няколко месеца виждаме, че продължава напрежението сред бизнеса за тези нови изисквания. Само в Bloomberg TV България сме направили сигурно десетки разговори по темата. Генерално погледнато, какво мислите, къде сбърка администрацията при провеждането на тези нови промени? Почти във всичко сбърка. На първо място тя не трябваше да направи противник бизнеса, а трябваше да му направи съюзник в тази тема, защото светлия, нормалния, прозрачния бизнес в България има абсолютно същия интерес сивите парични потоци в икономиката да изчезнат. И от тази гледна точка, в базовата добросъвестност и, как да кажа, съгласие на бизнеса да бъде изсветлен и да остане на пазара само този, който е чистия бизнес, администрацията имаше абсолютно възторжен съюзник. Едновременно с това, нашите членове и това, което предстои след 2 часа и половина в камерата, те самите нямат нужда да бъдат навивани и убеждавани в полезността на този акт. Защото тези нови фискални устройства ще дадат възможност всички най-накрая да бъдат равнопоставени. В крайна сметка ние за това се борим, за светла и конкурентна икономика. Голямата грешка дойде от това, че обсъждането на въздействието на този акт, нормативен акт на Наредба 18, се случи след като тя беше приета. От Национална агенция по приходите признаха миналата седмица, че те първа ще правят анализ за ефекта от тези нови текстове. Аз в това си качество имах една, бих я нарекал, изключително полезна среща с ръководството на Националната агенция по приходите, която за мен беше полезна с това, че хората съвсем добросъвестно изложиха целите, които искат да постигнат с въвеждането в действие на тази нова норма. И едновременно с това, какво стария режим на фискалните устройства е застрашавал точно генерирането на сива икономика. От тази гледна точка аз не мога да си скърва душата и да кажа, тези хора искат невероятни и невъзможни неща. Напротив, пак казвам, това беше нещо, което и продължава да бъде нещо полезно за цялата конкурентна среда в страната. Поведението на слон в стъкларски магазин дойде след като се фетишизира датата, в която това ще се случи. И вие самите, правейки много от тези предавания тук, в това студио, най-вероятно сте говорили и с люди, които произвеждат този софтуер и хардуера, и те могат да ви кажат, че капацитета производствения за да се произведат всичките онези, не знам колко стотин хиляди устройства, за да стигнат до крайните стопански субекти, е необходимо физическо време, календарно време. От днешна дата до 31 март, който не знае, остават 49 дни. Това са 7 седмици. 7 седмици, в които имаш по 5 работни дни. Това са 35 работни дни. Невъзможно е. Към датата, която беше срещата ни в НАП, суровите данни бяха, че някъде над 20 000 вече субекта са минали в този нов режим. Отлагането на сроковете ли ще реши проблема и с колко да се отложат тези срокове? Имате ли анализи и препоръки? Значи аз очаквам част от отговорите да излезнат днес в срещата ни, която предстои на Алабин. Поканили сме абсолютно добросъвестно както ощетените, така и ощетяващите. В смисъл, поканили сме Министерството на финансите, Националната агенция по приходите. И аз се надявам на тази вече, бих казал, традиционна роля на Българска стопанска камара да умиротворява и да стига консенсусни решения между спорещи страни, да се повтори и днес. Други нови интересни текстове в наредбата са свързани с търговците на горива. Българската петролна и газова асоциация стана член на Българската стопанска камара неотдавна. В същото време обаче вие имате при вас и търговци и по-малки търговци на горива. Как успявате да балансирате между защитаването на интереса и на двете страни? С почтен и честен разговор за общите цели, защото в крайна сметка ние приемаме, че бизнеса не е единствено
егоистичното начинание на предприемача. Той трябва да си дава сметка, че това се случва в една среда и социална, и обществена, и икономическа. По-ценното беше в това, че точно в Българска стопанска камара се получи онзи консенсус, макар и след приемането на нормативния акт и след отлагането му, където засегнатите, строителната камара, минната, за селско стопанство беше решен по-рано въпроса, постигнаха абсолютно ясен консенсус с търговците на горивата. И смятам, че това е начинът, в който ние можем да станем малко по-модерно общество. Съветът за развитие към Министерски съвет неотдавна обсъди концепция за разработването на национална програма за развитие България 2030. Това е един хоризонт така за икономическото и социално развитие на страната до през следващото десетилетие. В Bloomberg TV България открихме вече дебата по темата с господин Петър Статев от клъстер информационни и комуникационни технологии, който така акцентира, че иновациите трябва така да бъдат един от приоритетите на България в следващото десетилетие. Какво мислите вие? Какви трябва да са целите и приоритетите на България в следващите 10 години? Аз не мога да не споделя това, че България е толкова, за съжаление, е архаична икономиката, че в момента тя трябва с много настойчиви бързи темпове да отиде в най-модерните технологии. Нещо повече, че в модерните технологии най-важната суровина е човек. Значи за тях не трябва да имаш петролен кладенец в Панчаревското езеро. Достатъчно е да имаш умните, мислещите хора и за тях е необходимо да изградиш единствено една толерантна среда, в която те да се развиват. И от тази гледна точка, да, смятам, че този хоризонт от следващите 11 години, ако бъде прекомпозиран приоритетите в развитието на страната, смятам, че това би могло да направи малко по-модерна икономиката на България. И си сметка, че в хоризонта 2030 днешните 8-9 годишни момчета и момичета ще бъдат работниците на 20 години тогава. Архаична икономика, казвате. Неотдавна в Българската стопанска камара Министерството на икономиката представи една много интересна концепция за изграждане на регионални иновационни центрове по оперативна програма иновации и конкурентоспособност. Разкажете повече за идеята и какви предложения и препоръки направихте? Идеята е в този нов оперативен период вече да има индивидуализиран подход, парите да отиват там, където наистина имат нужда и биха довели до най-висок резултат. И от тази гледна точка, това, което две неща са, които отбелязвам като похвални, не мога да премълча това, е, че става въпрос за свеждане на това бюджетиране на регионално ниво. Най-накрая се разбра от менеджмента на държавата, че в България отделните икономически райони са различни не само в производството на брутен вътрешен продукт на глава от населението, но те са и различни с дарбите и възможностите на конкретния регион. Било заради това, защото се е случила някаква форма на регионално типизирано развитие. Например, при нас член е клъстър Средногорие, който на практика обхваща най-общо казано минната индустрия в ингвиналата между Стара планина и Средна гора. Но там на практика никога тези компании не почувстваха криза. Дали, това са от Асарел Медета, Урубис, Елаците и така нататък. Затова, защото те произвеждат нещо, което като правим продукт се търгува на Лондонската метална борса. А едва ли всеки областен град в България има потенциал за развитие на такива регионални центрове? Или? Категорично смятам, че не всеки има. И от тази гледна точка, нали, първи комплимент е това, че се свалят на регионално ниво. А второто е, че все пак, макар и като поведение на държавния орган, къвто Министерство на икономиката, те казаха, окей, нека и бизнеса да ни помогне, за да видим кое са тези неща. Тоест, аз смятам, че ето такъв подход, защото това е едва ли не е публично-частно партньорство, което в България е забранена и мръсна дума, но ето такъв подход ще доведе до най-добрата синергия на едни средства отвън за създаване на брутен вътрешен продукт в
тази страна. Да ви насоча към рисковете за българската икономика през 2019 година. Вчера управляващия директор на Международния валутен фонд Кристин Лагард предупреди да, за опасността от икономическа буря в световен мащаб. Тя каза 4 облака, които една светкавица им трябва, за да се получи икономическата. Това е точният цитат точно на Лагард. Точно така. А тези облаци обаче буреносни, могат ли да стигнат до България? И как ще се отразят в кои сфери на икономиката? Доколкото си спомням, тя маркира Брекзит, войната, търговската Китай и Съединените щати, общото усещане за спадащи темпове в икономиката и това, че в действителност цената на излизането от кризата 2008-2009 е свръх така мощното кредитиране, където в момента едва ли не целият свят е кредитополучател на трилиони нисколихвени кредити, които видиш ли най-което е съвсем естествено и логиката е такава, бавно и полека да почне да оскъпява капитала, ще станат генератор на огромна нова задлъжнялост, вече като лихвени плащания. Всичките тези процеси по някакъв начин стоят доста далеч от България. По-скоро аз съм оптимист, че част от облаците ще дадат възможността да изгрее слънчицето над България. Например, сложността на логистиката от Китай до Европа на практика създаде прецедента в България да се произвеждат неща, които са по-скъпи като производствена себестойност, но пък са логистично много по-достъпни. И много от инвеститорите предпочетоха кабелите да не се произвеждат в Китай, а в България. Било то заради логистиката на река Дунав, било то заради добрия автомобилен транспорт. Така че това е едното. Колкото до Брекзит, сега аз виждам, че парламентаристите в Великобритания, в Обединеното кралство, имат шанса да надминат сънародника си Шекспир, като създадат, нали, трагедия на 21 век, каквато и в неговия гениален мозък не е могла да се случи. Европа злобничко и леко садистично седи в салона и гледа развитието на тази трагедия, защото там се очаква дори да почнат да се прострелват не само в кръка, ами в главите. От тази гледна точка аз смятам, че България не би трябвало да бъде директно засегната. Казва се, че в някакви малък брой български етнически магазини, които съществуват в Лондон, в Ситито и така нататък, любителите на българска храна, т.е. нашите деца, студенти там, ще могат да си купуват малко по-скъпо лютеницата. Ами тя лютеницата в България пък по-евтина и смятам, че България наистина е по-добро място за живеене, отколкото Лондон. Казахте, че факторите, които Кристин Лагард посочи вчера така като основни рискове за световната икономика, за сега стоят малко далече от България, но в същото време българската икономика е изключително отворена. Тоест няма ли евентуалните проблеми на големите европейски икономики по-късно да се прехвърлят и върху страната? Българската стопанска камара правите много детайлни анализи на българския експорт всяка година и знаете подробности и детайли. Във всички случаи, изчисленията в момента говорят за някъде към 750 милиарда до към трилион пренесени пари от острова в континентална Европа. Аз имам един любим цитат на Гордан Геко от Уолл Стрийт, който казва там, когато на едно място в света едни пари ги губиш, знай, че на друго място в света същите пари някой ги печели. В действителност големи печели се континентална Европа. И действителност така сумарния субект на българското партньорство на отворената икономика е континентална Европа. Да, вероятно, не мога да цитирам точно количество, но търговските отношения, директните между България и Обединеното кралство са нещо респектиращо в областта на храните, виното и така нататък. Лекарствата, които са английско производство и са включени в цялата система на опазване на здравето в България, някои онкологични такива продукти, вероятно ще бъдат затруднени. Но генерално парите отиват там, където са нашите партньори. Т.е. би трябвало
да очакваме някакъв ръст. И разбира се, не за подценяване това, че ако станат невъзможни условията за труд в Обединеното кралство, аз смятам, че там е един от големите резервуари на български талантливи, способни и успешни хора, които с удоволствие биха се включили в работната сила на България. Големите енергийни проекти отново са на дневен ред в българското общество, господин Радев. Търси се инвеститор за АЕЦ Белене, това го знаете от няколко месеца. Там държавата може би няма да отделя повече пари на данъкоплатците, но нека да видим как се развива ситуацията. Искам обаче да ви насоча към другия така голям проект. Проекта за разклонение на газопровода Турски поток през българска територия. До сега аз не съм чул представител на Висшата държавна администрация да обясни подробности за този проект и ще бъде ли той икономически ефективен? Може би вие имате някаква информация? Никой не те посвещава специално и нарочно в тази информация, особено когато той самия не я знае, но базово, да, стартирането на Турски поток, дали минавайки през България или не, ще доведе до преустановяване дейността на сега този стар от времето на СИВ газопровод Дружба, който носи годишно към 180 милиона в бюджета на България. И от тази гледна точка не включването на това разклонение на територията на България, просто ще кажа, ето следващите 10 години, нали, правим прогноза 20-30 хоризонт, пригответе се 180 милиона по 10 милиарди 800 да загубите. Тоест от тази гледна точка, чисто икономически погледнато, България е в правото си да търгува своето геоикономическо положение. Защото всички тези коридори, които са, са единственото нещо, което държавата произвежда като пари. Тогава, когато търгува нашата геоикономическа позиция. Това са парите на РВД, просто защото тук е България. Това са парите на транзитните газопроводи. Тези онези неща, които Господ ни е дал, ние трябва само да ги осребрим. Няма ли обаче да ни излезе прекалено скъпо търгуването на това геостратегическо разположение на България? Бившият посланик на България в Москва Илиян Василев предупреди, че това ново разклонение, нали, което ще се прави от, на българска територия Турски поток, няма да бъде толкова печелившо и на практика по-добре да си искаме неустойките от действащия тръбопровод, отколкото да правим нов. Аз смятам, че анализите на Илиян са изключително така, едни от коректните и верните, но цялата оценка, ако менеджмента на българската държава иска да бъде лоялна към своите данъкоплатци, към своя си бизнес, към своите си работници, е на първо място интересите на обществото и на България. И вече е въпрос на талант и на дарба на същите тези менеджери на българската държава да договорят добре условията, да договорят, ако щете, и политическата толерантност на външните сили към това, което трябва да направи България за да защити собствените си икономически интереси. Между другото, това значи една много забравена думичка, а тя се нарича суверенитет. Вие сте основател на приватизационните фондове Доверие и Албена Инвест. Какво е мнението ви за предложената от Министерството на финансите концепция за раздвижване на така наречените спящи акции от масовата приватизация? Добра идея, лошо изпълнение. Защо? Когато се появява преди 22 години идеята за масовата приватизация, има две основни аргумента. Едното е социален реванш към всички онези хора, които са работили до този момент в България. И втората е скоростта, с която най-гадната собственост, смисъл най-неефективно управляваната държавата, да стане частна такава, с ясното съзнание, че приватизационните фондове са по-скоро трансмисия до бъдещия полезен, траен и добросъвестен краен собственик. В действителност има някакви милиарди, които са абсолютно обездвижени. Подхода, казвам, че е грешен, иначе идеята е чудесна. Тези акции трябва по някакъв изключително хитроумен начин да бъдат консолидирани, било то в едно юридическо тяло, което да е с 200-300-500 хиляди акционери. Но това трябва да стане умно. Ако щете, дори трябва да стане модерно, защото се прави в началото на 21 век.
да се направи една проста платформа, където аз по електронен път мога, без да струва една стотинка това нещо, да се обявя за акционер в това дружество. Ами аз ще ви кажа, че във всички оцелели предприятия след масовата приватизация, неполученият дивиденд от съществуващи акционери е между 17 и 20%. Тоест, ако примерно Албена обяви дивидендно плащане 2-3 милиона за всичките си акционери, смятате, че 200-300 хиляди не се получават точно от такива акции. И от тази гледна точка, казвам, идеята е прекрасна, изпълнението, разбира се, е под всяка критика. И на финала, господин Радев, вие сте председател на надзорния съвет на доверие Обединен холдинг. През януари холдингът получи одобрение от Молдовската централна банка за придобиване на втората най-голяма банка в страната. На какъв етап е процедурата и каква ще бъде стратегията ви за развитието на тази банка? Самата заявка за апликацията за придобиване на тази банка е едно от дъщерните дружества на Доверие Обединен холдинг, Доверие Инвест, нарочно създадено за целта. И от тази гледна точка, спазвайки и нормите в Република Молдова и инструкциите на тяхната централна банка, общо взето ще придобием мажоритарен дял, мисля, че на 67%. Ами, Молдова е една много интересна икономика, много интересна държава. И от тази гледна точка нашето решение, комитета, който взе решение за такива диверсификации на тези инвестиции, подсказа, че това би било един полезен инвестиционен ход, от гледна точка на това, че ние по някакъв начин имаме един капитал, който е ноу-хауто ни. Нашия опит, Молдова е, може би България преди 10-15 години. Така че там има нещо, което е дежавио, но пък има и нови предизвикателства. Благодаря ви много за разговора. Удоволствие беше за това. Това беше Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара.